Здравейте! Казвам се Ваня Абушева и днес искам да ви представя най-новото бижу в колекцията на Андрес недвижими имоти Пловдив. Заповядайте! Намираме се в сърцето на пловдивския Беверли Хилс, село Марково. Сега в момента сме в основната дневна, която е с размер 80 квадратни метра. Всъщност, нека ви кажа нещо много важно за този имот. Тук размерът има значение. 4 етажа, 6 спални, 3 дневни, 565 квадратни метра разгъната застроена площ и 1105 квадратни метра дворно място. Къщата е изключително подходяща както за голямо многофамилно семейство, така и за развиване на малък семейен бизнес, като семейен хотел или къща за гости. Ако имотът ви е харесал, може да се свържете с мен на посочения телефон в края на видеото. Стори ми се, че тук-що Алеша ми намигна. Ехо!